Да, добър. Уважаеми колеги, архитекти, бивши студенти на университета и настоящи, огромно удоволствие да представя нашите гости днес. Това са архитект Йоши Ямазаки от Токио и неговата съпруга Надя Иванова. Настоящата лекция е част от нашето тържествено отбелязване на 35 години от основаването на Варненския свободен университет. Някои от вас може би са били зрители и близки в този университет. Също така празнуваме 25 години или 20 години от основаването на специалност архитектура, а 25 години от основаването на архитектура. Университет, архитектура е факултет и след това учителка катедра, на която всички сме членове. И ви приветстваме с добре дошли. Лекцията, след като приключи лекцията, аз казах, че архитект Ямазаки имат малко задание, което да възложа на желаящите, което да изпълнят. Естествено, това ще бъде също това. Преди да започна, бих искал да дам думата на архитект Надя Иванова, която просто ме запознай с вашата фирма и житейски път. Благодаря. Здравейте! Много се радвам на тази пълна зала и освен това, че има студенти, има и колеги, които са дошли и очакват да научат нещо ново за архитектурата, което много ме радва. Надявам се да си тръгнат вдъхновени от това представяне. Специално благодаря за поканата на университета, на Варненския свободен университет и на госпожа доцент, доктор инженер Росица Петкова, както и на цялата организация на доцент Пламен Петров. Просто искам още от началото да кажа, че много сме така приятно изненадани от този интерес и от цялата организация. Кои сме ние? Ние с Йоши се запознахме преди доста години, 90-та или 91-та в Москва, защото аз там учех архитектура. И покрай един проект, който той подготвяше конкурсен, а тогава 90-те години наистина беше сензация да се запознаеш на живо с японски архитект, който работи по международен архитектурен конкурс. Тогава, може би за вас сега това е странно, но тогава беше наистина така събитие. И така архитектурата ни събра и започнахме да мислим по така общи проекти. Живяхме и работихме до 2006 година, бяхме в Токио. Там имахме наше студио, където повече се занимахме с проектиране на жилищни сгради, също и с преподавателска дейност. След това, може би малко от моя оптимизъм повлияни, се преместихме в България, защото това бяха 2005-2006 година, когато тук кипеше така и имаше доста надежда за това, че архитектурно и строителния така живот беше наистина много активен и даваше така индикации, че могат да се получат добре нещата и за нас в България. Така че нашото студио 2007 година се преместихме в София, вече близо 20 години. Работим, като се занимаваме с различни проекти, свързани с жилищни сгради, реконструкции, напоследък също и с ландшафт. Доста интересни проекти. Така че давам думата на Йоши да разкаже вече за неговата тема. Здравейте! Здравейте! Тук дали се чува? Здравейте! Но аз съм истински японец. И тук е, може би, Варна, може би много рядко видите японците. Но като
може би стана като цирк. Но днес аз говоря там български, но моето български е много развален. Там не е перфектно. Много смисъл. Смешен. И може би време на време е много грубо. Но аз искам български каза. Защото ако каза чужденски език, тогава няма като директно чувства, като контактират с директно чувства. И за мен е трудно, но опита така. Аз ще помагам. Да, но помагате. Благодаря. И първото, благодаря за там университет и Пламен, и госпожата, и всички хубава организация. Аз много за мен е странно, защото България винаги организация е много лошо. Аз так мисля, но Пламен е абсолютно хубава организация. Перфектно. И като Япония беше. Но днес аз искам каза, там като 20 години. Тя каза, България има там като развитие, нов строежи, нов работа е, много има. Айде отиваме и дойдох. Но според мен аз много песимистичен. И това е просто не така. Не така. Не така е. Не е така много строежи, така много работа и така. Има там различно проблема. Даже аз бил там Москва. Но Москва беше там. Същото беше много огромна проблема. Там различно неща. Кога между там социалистическа време и постсоциалистическа. Беше там голяма проблема. И според мен там тук е, същото беше. Ще бъде тая като проблема. Но след това аз так мисля, но аз не казвам, защото стана там семейен скандал. И аз дойдох тук. Първи, аз искам знат България какво български архитект прави. Защо прави? И така нататък. Но не разбирам нищо. Не само език. Нищо не разбирам. Защо така? За мен логика няма. И трудно беше. Сериозно разбира, трудно беше. И така е. И сега почва. Така, Токио, София, 2007 години. Аз моето студио съвсем 100% е примести тук, в София. Но просто преживяване архитектурна среда в България 20 години. И сега малко разбира. Там има разлика, основна разлика има. Но особено на проектиране, архитектурно проектиране. И днес искам каза, това е разлика. И по-систематично иска каза. И тогава така. Аз първи път беше там Варна, 2003 години. И тогава 2-3 ден така беше, но първи, като first impression, първи впечатление беше. И сега същото има памят за това е морска градина и римска терми. Друго не помня. И това е двете неща. Аз сега, вчера и оня ден, аз там гледам център и ясно е, това е много важно неща за Варна. Не също мислим така е. Но
няма да го обяснява сега, но може би край на тая лекция разбират защо това е важно. И днес темата е японски логика, учи то сото. Учи то сото е много ясна думи. Учи е вънтрено. И сото е външно. И вътре и външно. Това е нормално. Нормално, много лесно е. Но това е като много важно. И основната философия за проектиране. И основна философия за значението за пространството. И значи, Япония учи то сото, като вън и вътре, как прави това е отношение. Това е за Япония, японците много важно. Японски архитекти винаги мислят това неща. И всичко е от това е почва там всичко архитектура. И значи, това е Япония от старата година, отдавна има там основното учи то сото е има като междинно пространство. И това е като най-характерно и най-важното за японска архитектура. В принципі, има вътрешно, външно. И това е много лесно казват. Но тая винаги е почти европейски логика, черно, като стената, прави като за вътре. И като искат архитектура от начало, там прави стена. Или там като разположение и така от стената и така нататък. Япония не така. Как винаги мислят, анализирате вътре и външно, какво отношение. Как прави отношение между вътре и външно. И двата неща, различно неща как прави като отношение, това е казат дизайн. Това е два неща прави как прави отношението. Значи, така е Япония, като вътрешно и външно. И това има там като много неутрален, там междинно пространство. Това е прави отношение между там вътре и вън. И сега началото аз показвам там старо японски, там традиционна там пример. Така. Това е чудесен там японски там старо къщи и с японска градина. Това е каза един най-известен японски градина, Рицрин казват. Там остров Шикоку има тая градина. И там като езеро има един павилион. И тогава това е същото. Има като външно, вътрешно, има между тая, има там като коридори и като външно терас и като там много леко хартиен прозорец и вътре. И там горе има, това е характерно, там всичко стена и всичко табана и това е като има бяло хартия. Това е бяло хартия от японски традиционна хартия. Ваши казват. Това е всичко има там горе. И тогава какво се получава? Външно там като от външно там езеро има рефлекцията. И това е рефлекцията, там отиват там на табана. Там свет отиват там горе. Като светлината е стана там голямо. Интересно е там, странно е пространство вътре помещението. И винаги мислят там вън и вътре като отношение. Значи, японски архитекти винаги мислят ландшафт.
Landschaft и интерьер. И как това е много важно. И тук но Европа е всички. Там има ландшафтни архитект и архитект. Япония архитект всичко прави. Ландшафт, там като ландшафт и архитектура, интериер и даже до мебели. И един известен японски архитект, Того Мурано каза, и той каза, интериер най-вкусно неща за архитект. Но, значи, няма ограничение за тая категория на професионалност. И така е. И това е същото, пример. Това е също интересно. Това е също японска градина в Киото. Там казват Енцуджи. Тая също има тая коридори, там като веранда. И след това има градини. И там мъв и камък. И след това има тая жив пред. И там зад жив пред има високо секоя или не това е бур. Секоя. Да, секоя. И секоя там долната част всичко махнат кронките и там прави като короните. И между корони видно, там далече, там като планината. Тогава какво се случи? Там тук планината много далече, там около 30 км от тая място. Но вътре и 30 км един там, тук съди, там един там като пространство, всичко. Това е възможно прави, като много интересно случай, като трансформирате там всичко неща. И сега показват не ландшафта. И това е като живот в Япония. Това е стара японски къщи. И японски къщи, и кога вътре ходи, махнете обувките. Като става българи. Аз кога първи път дойдох тук 91 години, отиват там апартамент, панелна къщи и стълбите, около стълбите има всички обувки. И аз много интересува и там от 7 етажа до долу отиват там стълби и всичко е там до вратата, има там обувки. И питам нея, защо там обувки? И тя каза, там българите, кога вътре махнат тая обувките. Съвсем японски. Защото Япония е много важно. И ако ходи там вътре, дължително прави без обувки. И това е като камък. Там има камък, там махнат обувките и ходи там без обувките, там горе. И значи, като има граница, там вътре е вън, и това е място, това е като ход, има там средно място. И същото има там, като человеческо, като движението, махнете обувките. И това е много важно. Примерно, там чайни павилиона също е без обувки. Всичко, това е място е много важно за Япония. И също има тая, тук има вратата, това е врата като слайдинг дора, като пълзгащи. И като японски етика, там като има релсове. Релсове не как хумутена така.
не трябва да се стъпва върху релсата. Да, не стъпват. Да. И това е значи, като прави, като като собственик, това е като това е релсове и грабата на собственик. Така ми казват Япония. Ако стъпиш върху тази релса, все едно стъпваш на главата на стопани на един вид. И значи, това е като линията, тази релсове, много важно за японски къщи, пространство на къщи. И това е типична японска градско пейзаж, но сталото, това е Киото. Но това е също, вътре е вън, винаги има различно дизайни. И това е като ползват штори. Тая штори. Това история е много важно, защото от вън не се виждат вътре, кога има слънце. И кога има нощен време, обратно. Обратно стана, вътре е светло, може там от външно там пространство. И същото от това, като прави различно, примерно, различна професия, различно дизайни и всичко има там значението. От тая стил има, там малко различен детал. И, например, ако има гейша, вътре гейша, и гейша показват себе си между тая сторите. И това е. Може би ви има там, като виде филма или киното, и тая момент. Това е за Япония, като много има там значение вътре вън и как правите. И това е много интересно неща. Това е вътре вън, значи между това има междинно пространство. И това е пространство, английски казва space. Но японски има там, става японски, това е имята, думите. Ма казва, само ма. Значи, като звук ма, кога казват, като има, като празно и като тая отворено, там чувство. И това е като пространство. Ма. И същото има интересно неща. Ма е не обект, не форма, не тая, като, как се казва, ма е как материал. Ма, в принципе, ма е между тая има смисъл. И добави неща и между тая казват ма. Значи това е празно. Празнината казват ма. Това е като пространство. Но аз кога учи в началото славянския руски и кога руски език, много интересно беше пространство, тая думите. Много прилично като японски, като мишлене, защото пространство. Про е като между. И странство, страната. И значето между страна има пространство. И английски думи space. Space е като значение, като много там абстрактни неща, название това е space. Но като славянски думи като има там визуално като японски канджи и същото е визуално, но това е като много подобно там като чувство беше. И значи Япония винаги мислите архитектура не обект, не материал, не форма.
И архитектура, в принципе, отношение между двете, повече две неща. Това е казата архитектура. Значи, японски архитекти винаги казват, това е отношение. Не казват форма, примерно аз прави тая кръг, защо това е кръг и така нататък. Кръг случайно кръг. Но от кръг прави и това е какво има значението. Това е много важно за японски архитекти. И сега аз показвам на съвременна архитектура същото има начин. Но аз кога съвременна архитектура казват, това е аз не искам от събирате от списанието и така нататък, от интернет. Просто аз беше там преди, като има срещи с директно с него и говори. Тая хората показва. И за архитекти, да. Японски архитекти. Първите, това е Сана казват. Сега Сана е фирма. Сана. Да, това е Седжима, Казуйо Седжима е моята приятел беше и тая беше един път говори с нея. И това е най-известен тяхната работа, но тяхната работа е много има, но това е известен един началото, 2004 години построено. Това е музей в Каназава, казват, тая при Японско морето. И това е същото, тая логика, японска логика, това има връзки вън и вънутри. Между вънутри прави само един стекло. И има там някъдето, там има там като дупки или така. Всичко е там от между тая, като вънутри вън има отношение. И не сам като прави тая стекло, и вънутри също има там като разни ктията, там видят тая ктия. Между ктия има там като тая малко улица, тая като пространство, но като коридори. И това е много важно, защото това е коридори продължават вън и продължават друга страна. И така, като улица стана. И значи това е кога е вънутри, кога е като вънутрено пространство, кога е външно пространство, не разбира човек, кога ходи тая музей. И това е същото, Джуния Ишигами каза, това е по-млада от Седжима, тая Сана, по-млади архитекти. И той работи там на Сана и той прави един коледж като университета за лабораторията. Това е лаборатория интересно. Няма стена вътре. Стена няма, нищо няма стена вътре. Просто няма разпределение. Само има там като тънка колонките. Даже от ламарина. Там тънка ламарината. И той каза, това е ламарина, като има чувства като душовете. Не като колонки винаги държит отгоре, тая държит като прес. Но това е душове, значи отгоре отиват. Душ падат водата. Да, падат. И така. И това е абсолютно изчезна стената, всичко вътре. Но има там като граница между вътре, между техната там като лабораторията. Има граница.
но не видно. И примерно от това е следваща, това е Кенго Кума. Той е същото много характерно, това заданието. И той винаги ползват различно там материал за фасада. И това е не просто дизайни, и той не вижда там като вътрешна форма. Просто няма къде почва архитектура, къде там има какъв форма, вътре какво има, не разбират. Там, видят като един бараки. И даже той искат като бараки. И това е като другото. Стана така, след това старо, изгнило и черен стана така и падат крайна сметка. Това е его мечта из честната архитектура. Разпадат. И японски казват борой. Това е keyword Кума Кенго. Борой е как го казва? Износен, да, такъв е старо, износено, изхабено, да. И следваща. Той е също, аз отдавна има там близки. Това е Рикен Ямамото. Предишно години той печели там Прицка, но той прави един музеят. Но той от 70-те винаги казват, иска отворят там пространство, отворят там общество и всичко е като трябва да прави отбори. И това е като един музей, близо до Йокогама. И същото има там значението. Първи, като вън, има там винаги, това е два там като лейер, два пластини. Началото е като стиклено пласт. И втората, там от вътре видят, това е ламарина. Ламарина е 3,2 мм, каза. Максимално възможно самостоятелно стават тая ламарина. И на ламарина прави тая като кръгли дупки. И от тая дупки като прави отношение от вън и вътре. И това е Кения. И следващо, почвам моята работа, тая experience. Значи, да. И в България. Първото, това прави един инвеститор искат японски градина. Японски градина иска. И първи видях там като проект къщи. За къщи. И това къщи не става за японски градина, аз казах. Но той каза, вече прати за други архитекти. И за мен е много там жалко, защото той желанието не е успех. Но той много там
много силен казват, айде искам, айде да мислим. И това е, началото най-много трудно беше за проекти, как не биднат тая проект къщи. Скриват къщи от градината. Защото всичко пречи за японски градина. И за японски градина аз показва, там много важно като бръски между вътре и вън. Няма бръски. И аз казах, айде прави така прозорец и тук тераса и така. И той прави. И жена му каза, това е тераса, северна част. Това няма слънце и така. Японски градина така прави. Аз казах, защото там като прави първи къщата ниско. И там северна страна. Слънцето отивате там. И значи като отвътре виждате там градина като прожектиране там от слънце и това е по-светли. И това като има значението северна ориентация. И така нататък. И той прави, да. И тогава така прави. И прави. Това е градината. Но това е градина. И втората това беше там като София има там зона за богати, каза Бояна. И там Бояна като преди беше. Даже кога е строено това, и същото почти всичко порето. Няма нищо. И тук как може японска градина така мисля. Най-важното японска градина граница. Между като територията, къде има граница и граница как прави дизайн. И това е много важно. И аз прави тая граница там като коридори. Всичко коридори. Коридори продължават около тая градината. Но ако прави като коридори и покрива, и тогава община не разрешава. Защото община казват, това е ограда. Това е помещението. И казват. И аз казах, тогава друго хитро вариант има. Това е пергора. Това е зеленината. И така нататък. И височина 2,20. И това е законно. И прави там всичко там като пергора. Но като принципи идеята като стана там като коридори. И всичко от дървена конструкция прави. И клиент каза, аз искам ползват стало там, като много хубаво чамове, има гради и това е ползва. И аз казах, но и това добре, това е хубаво материал, но всички майстър сърби. Много това е трудно. Всяки различен характер, различен размер и така. И прави като коридори. И това е коридорите. Това е като там това е хем огради и хем като коридори, хем пергора. И същото там страна, като прави фоне, и под фон има там гараж. Не се виждат като помещението. Там като всичко зеленината. И стана като японска градина. Но това е като голяма работа беше, защото камък поставят винаги аз и два момче. И заедно прави, като малко така. И има там всичко камък, различни лице, различен характер.
трябва да прави като отношение между камък и така нататък. Това е японски градина, так получават. И следваща проект. Това е моето бира. Моето бира там около Троян, село Добук каза. И там е бира. Това е като вече колко години там работи? Почти 25 години. Почти 20 години, повече. 20 години това прави строено. Не, като прави хем ремонт, хем реконструкцията. И това е 100 годишен български селски къщи. Аз купих преди от една баба за един компютър. Но беше там почти падат покрива. Не може там като живеят. И аз всичко почти DIY. Всичко сам прави. Това е като как може там прави там бият. И защо така прави? Но първи е економически причини, аз нямам пари. Но даже тогава време беше там време много, защото от Лиман почва там като изчезна работа. И има време, няма пари. И тогава може ползват физическа там като силата. И почва това е ремонт. Но това е като просто практична там страна. Но другото, моето интерес беше с мене, като може там един голям шанс контактирате там с български архитектура, български стал архитектура. Тогава може би развият България, развият български архитектура или български там мишлението. И от не просто от думите, просто от тялото, от физическа страна. И това е почва. Но първи аз прави като археолог. Всичко беше там. Първи не се вижда тая като прочето, камене проче, като джунгъл, огромно джунгъл. И това е като всичко е като археолог и всичко с лопата, с мотика и магнет. И тогава, тук има хубаво проче, тук има там голямо камък и так нататък. И това е почва. И най-важно беше за мен там като първи аз почва живеят, но тогава съвсем другой живот. Предишно е там като баба живеят с овце, аз няма овце, аз няма там прасе, аз даже кокошка също не занимават. И тогава като друго живот има. И как може там моето живот там тук. И това е променят програма. Програма архитектурна програма. И значи като почва там друго там като организация и концепцията за общото пространство. И началото аз почва и много интересно е български стал къщи и винаги има киошко, каза, тая балкона. Това киошко е много интересно място, защото като японски там веранда, като има вътре и вън междинне там пространство. Но българска баба каза, това е като за работа. За работа. Тук прави като прави чушки, печени чушки и така нататък.
Но аз не прави печенчушки, но за мен е интересно място е за вътре и вън, тая отношение. И същото аз прави, там, тук беше мазето. Мазето има там същото ход. И мазето и голената част няма там отношение. Няма отношение. И тогава като отделно пространство. И няма циркулацията между тая. И аз искам всичко там като помещение. И същото има там като тая向こうの家なんつったっけСъсед.本が入ってた。Левният. С плевня има. И всичко иска там като един там като цялото там като как се казва, циркулацията. И цялото искам ползвам. И аз прави така, прави дупки между там горе и долу. Там мазе и там голената етаж. И прави стълби. И това е стълби, но сега няма време, но искам, ако има шанс, казвам за дизайн, това е стълби. Но искам казат, тук е същото, като Япония, като без обувки. И тук, там има там японски тапчки, тая гета каза, там дървено джапанките. Да, и там като махнат обувките и ходи така. И това е същото е. Ако без обувки всичко детайл применят. Дебелината, доските, дебелината, паркети, дебелината е като всичко братата. И всичко от това е един неща, всичко детайл применят. И същото от това, аз прави, това е всичко дограма. Дограма беше като стал български дограмата, но вече чупене беше. И аз прави като друго моето дизайни. И аз искам, преди там като къще беше там виждат дограма от прозореца на улица. Аз искам обратно. Искам като всичко не се виждат улица, но идват светлина. И това е прозорец, прави като размер е почти едно и също, но горе има там от светлина, значит фикс стекло, и долу има там като капак, просто за вентилация и вентилацията. И може би светлина, но не е съвсем светлина, повече вентилация. И така. И значи, това е прозорец. Долу има там за вентилация капак и горе има там стекло. И от това, като къщето применя там пространството, за вътре има прекрасна двор и там двор. И двор иска ориентация двор. И двор стана като living room, като дневна. И сега но не показва, но там има плевня. И между плевня стана там, като една пространството. И плевня сега е огромна библиотека. 15 000 тона японски книги има. Тома, да. И следваща работа, но това беше като откритне покани от общината, но като конкурс беше. Там в София център има централни минерални бани и прекрасна минерални бани. И
това е общината почива като Open Call и аз много интересува, защото столица София, център има баня и даже минерална вода, топла минерална вода. За японци много обича, Япония много обича тая минерална вода, топла минерална вода и баня много обича. И това има център, столица. И това е много интересно и трябва да прави като от нова баня. И общината не казват ясно и тогава, добре, аз пита там Кенго Кума и айде заедно правим, защото у вас има голям опит и аз помага. И с него прави там, с Кенго Кума прави един концепция за тая Софийски централна баня. И в принципе това е те прави, това е като просто от нов баня. И нищо не променят, сам променят. Там средата, като нашата там концепция, средата има там като не е особено там помещението и не е особено сградите. И това е махнете, прави открите, така. Всичко е средата открита и там прави пасаж. И това е пасаж, може там като там джамия и там зад баня прави като отношение. Тогава стана там като съвсем друго там движението града. Това беше. Но това е много сърде там музеята. Защото как може тая вътре музея ходи там горе да хората? Как може така? И аз казвам там технически възможно. Но аз питам там японски специалисти за там брагата. Япония е много бражна. И има там специалисти и брагата, и реставрация, и така нататък. И те казват, възможно, тая техника така ползват. Добре. Но музеята каза, не така. И тогава аз давам идея за музея. И музея, това е тук стана музея София, отдел баня. Защото баня е много важно за София, история на София. И тогава това е също историята. И даже жив музей. И тя и мълчи, но много физиономията е според мен недоволна. И значи това е коридори. И тук има коридори. Пасажи. И там като сега това. И там и двете страна откриват тази баня. И последното. Това е също конкурс беше. Това е Венециански биенале. Там конкурс беше. Там преди, не сега и преди. Там. Да, 2000. Кога беше? Да, но тая. И това е много интересно беше, но много срок кратко, но много интересно беше за мене, защото като темата беше тогава време казат Африка. Значи Африка е като беше много бързо развитие една страна за дигитална техника. Примерно там дигитална пари, дигитална там като отношение и така нататък. И това е много, един години съвсем различна стана там общество от тая техниката. Това е темата, значи за акселерацията. И
за това и аз мисля, това е България много хубаво е, за това е тема, защото Българията много има от хората, българите има като отношение между природата. И ако отиват там село, още като преди 100 години. Има там място, като преди 100 години. Там с кончето ходи тая полето и още има овчар, като преди 100 години. Това е аз някъде няма, там Япония още. Вече няма. И значи България има още шанс като установи там изчезват там чувства, човечески чувства там от тялото. И това темата е, аз каза, градина на невидимото. Значи това е невидимото. Това е човек има 5 сенс. И това е чувство, там всичко е като пак разбуди. И това е началото, так ходи, така. И там има като български там като поле, пейзаж, но полето. Там като има там импортирани от България поле. Защото това е важно, като това е за мен беше 1911 Люк Корбюзие, има там като вояж Дариент. И там той отива там като от Русе и Търново и Шипка отиват и Казанлък и Стара Загора и след това е Истанбул. И тогава той каза много позитивно за България. И по-добре от Сърбия, по-добре от Румъния и така нататък. И какво впечатляват? Той с Магаре отива там от Велико Търново, и чрез Шипка и до Казанлък. И тогава като и български полето е, това е като рай. Има различни цветове. И там като мак, сега е момент мак и различно лавандур, роза и така нататък. Много има. Това е цвят, много е като прекрасно и така пише. И същото е, като къщето има всички перегората за роза. Асма има. Това е асмата и там всичко има там природно впечатлението от България, но хубаво впечатление. И това е, аз ползвала. И така, и всичко взимат от България, българска полето, взимат тая цветовете и един там венециански двор поставят от тая неща и след това там има като перде всичко принтиране, там като един художник има там, Надежда Ряхова каза, тя прави тая графика и всичко е като пейзаж. И вътре, това е малко бързо. Вътре има тая помещение, там помещение има прави там
един от барове, там като малки басейни, и там прожектирате там български тая като вода, защото България вода важно. И това е същото, може пипат. И горе има там като, тук не показва, не асма, да, горе има там сухо като билкове букет. Билкови букет. Защото това има там различно аромат. И това е вътре, сериозно голямо аромат прави. И това е като моята идея беше. Но интересно беше. Но съжалявам, това не е печели, това е конкурс. Но както може, там искам да прави. И това е моят експеримент. Но и следваща, но от това е, като моето експириенс получава, като винаги е една страна семейни, но с жена ми има конфликт. Защото има разлика. Има разлика, кога мислят там архитектурата. И аз каза така, защо така не прави? И крайна сметка почва там война. Без война да стане. Чакай, това е добре. Тук е. Значи, и това е разликата, принципи. Как се проектира, това е междуто. Това е, аз винаги мисля между. И няма форма. И като между тая неща, различни неща, как правим? И това аз прави там един алгоритъм за как правите. И това има там 6 неща. Един прави четене. Четене, това е като ситуация или климат, и различни неща и четене. Това може би вас също правите като на задачите. Но това е не прави като обикновено. От своето там като своето там чувство, своето там като очи, своето там уши, всичко е тялото. И втората, това е програма. Това е сутринта също. Днес сутринта също е бил голяма дискусия с жена ми. Защото програма ясно, но програма защо е важно? Това е функция. Функция, това е примерно. Това е функция зал. Функция там, не знам, това училище. Тук е зал и така. Това е като програма. Но аз казах, не просто така. Това е също програма, но не просто така. Това е не като рум лист. Тая листове за стаята. Не е там като примерно, там като ход, антре, колко квадратен метър. И след това дневна, колко квадратен метър. Това е като просто един страна, един програма. Но това е лист на стаята. Но програмата е как ползват човек. Това е много важно. Как ползват. Това е, може би, възможно. Ако тук почва всички, почва яде сандвич, тогава тук е трапезария. Зависи там, както там, от какво прави. Това е аз каза програма.
един. И третата, това е граница, пространствена граница. И тогава от програмата как прави граница между тая, като примерно ако баня и женско, мъжско. Това е граница тук, защото не се вижда тая гора. И така прави тая граница. И това е като винаги има там, като как ползват. И от това, като граница или отворят, или не отворят. И къде отворят, къде не отворят. Там всичко има тая. Това е мислите. Но банята е малко не хубаво е пример. Защото сега има Япония проблема, като има дженда. Вече няма граница. Да, и това е най-важното. Това е като повторението. Повторението е като първи почва тая като четене, така. И ако така прави граница, пак върнете и пак мислите. Може би това е грешка. Има там по-хубава идея, по-различно там като мишление и така нататък. Значи това е повторение и винаги прави, като фидбак. И винаги иска като кръг. Това е от скетч, модел, макет или разрез, или различни като тестове правите. Така. Например, като японски архитект там каза тая Седжима, тя прави хиляди макети за тая музеят. И това е нормално. Това Япония е нормално. Да, тук аз малко никога не видях. Так. И следваща интеграция. Това е като съединяват тая всичко неща и прави като до детал и цена и тая реализация и така нататък. Всичко мислите, всичко е като събирате. И прави един цялото проект. И това е. Но ако не правите така е процеса, и тогава какво става? Там като аз прави анализ. Но в принципи така, да. И как стана тая, ако без това? И това е като Япония също често видят. Но тук е същото. Първи има имидж, образ, има имидж. Сега е момента Pinterest. Всички началото Pinterest гледат. И даже тук инвеститори взимат Pinterest и това е правим, искат прави. И това е. Защото това е бързо. Не е нужно мислите. И това е. Япония имат същото, но това е неща, Япония ако там университет забранено. Забранено е това неща и така нататък. И следваща, това е като тук е по-силен има. Това е като етикет, лабелинг. Значи, ако прави тая архитектура, значи ти си минималист. Ти си какво? Това е класика. Това е модернизъм. Това е Баухаус. Аз винаги много странно мисля. И ви знаете Баухаус. И минималист винаги казва, това е японски минимализъм. Какво е японски минимализъм? Обяснявате. Винаги вас питат. И тогава
да, тогава има малко нехубаво. И от това почва безпрограмно изследване. И аз преди казах, програма какво? Това е неща. Може би това е същото е важно. Тогава, ако не прави, като не получава интересно и не се вижда, никога не види тая интересно пространство. И следваща, без повторение, и вече каза това. И от това стана. Там, като всичко неща, фрагментацията. И какво значи фрагментацията? Значи архитектура и ландшафт и градоустройство. И това всичко е като няма връзки между тая. Всичко няма цялост. От това по-близо каза архитектура, интериер, мебели. И това всичко е като има различен фрагмент. Няма там връзки, това е неща. Тогава стана там като цялата архитектура. Това е малко мишмаш просто. И това, от това, що настана, това е като много тънка концепция. Значи слабо концепцията. И от това е какво губи. Какво губи. И инвеститор винаги каза, това е губи пари. Губи пари. Защото ти много бавно прави. И така. Но това е обратно винаги каза аз. Това е принципи, крайна сметка време губите. Защото ако цялото нямам прави, това е като началото проекта, пак има проблема, там фронта стана там като има проблема. И винаги от това стана там пак върнат. И парите също изчезнат. Защото няма като обща организационна там като цялости. Това стана. И втората, диалог. Диалог няма. Да, и това е много важно. И същото повторение. Това е ясно. Вече каза. И от това стана като много дълбоко, там като мишление на архитектура. И крайна сметка изчезна отношение. Всичко отношение. И това е, винаги аз мисля, отношението, примерно, всичко стана от отношение, даже до детал. Детал същото отношение между материал. Това е като материал, винаги прави дизайни и това е отношението, това е материалът. Това е като дърво и метал. Как отнасят? Има там въздух или има там като контакт, силен контакт. Кой е агресивно? Метал или дърво? Може би дърво е по-агресивно. Но това е като там всичко има там отношение. Това е като дизайн. И значи, последното архитектурата е отношение. Така е. Просто аз искам каза, архитектура не е материал. Архитектура е просто отношение. Отношение и не обект. И това е като моята лекция. Благодаря вниманието.